Най-вкусното агнешко на баба Милка. Онзи вкус, който кара изоядо дете и капризен зе да поиска още. Първо започваме с студена вода в дълбок съд. Добавяме ледена вода и добавяме лед, за да може месото да се шокира за около час. Ето и необходимите продукти: агнешко, бира, кемион, черен пипер, червен пипер, джоджан, малко чубрица, сминдух и чесън. След това изсеждаме добре месото, подправките ги смесваме с повече джоджан и съвсем мъничко чубрица. В отделна чиния слагам мазнина, овалвам всяко парче, първо в нея, после в подправките. Разнасям ги с ръце, като лек масаж. Обелвам чесъна, слагам го по скелетка във всяко парче или около него. Наливам бирата, пека без вода и без допълнителна мазнина. Фурната я загрявам на 180 градуса, оставям за около между 3 до 4 часа. Проверявам дали месото се отделя от коста. Когато започне да се разпада, махам фолиото и запичам отгоре добре. Ще оставя рецептата в описание и в коментара, ако искате да си я запазите. И честно да ти кажа, накрая никой не ме изчака за снимки, направо изчезна от тавата за секунди агнешкото.